Ран Босилек. Патиланци. Патиланчо. Баба Цуцулана. Драги ми Смехурко, бързам да ти пиша. Но как да захвана? Ще почна направо с баба Цуцулана. Ех, да знаеш само колко е припряна. Но аз се не стреснах. Прислужник и станах. Чух край мен да казват: горкото момченце. Има да си пати. То не знае, че баба честичко налага. Но и те не знаят, че мен Патиланчо ме дигат и слагат. Не знам по-нататък, що има да става. Но моята баба страх ми не внушава. Тя лесно се сърди. Ала пък и лесно гневът ти минава. Кресливичка пада, но не се преструва. А за мен, Смехурко, това много струва. Що трябва да правя, всякога ще зная. Тя самичка вчера си каза каква е. Патилане, рече, ти трябва да знаеш, че аз съм припряна. Нищо, бабо, нищо. Зато и пък аз нося сърчице за смяно. После, Патилане, моята ръчичка възтежичка пада. Тако те нявга така поналожа. Нищо, бабо, нищо. То без той не може. Добре се разбрахме. После моята баба 2 стомни донесе и така ми рече. Хе там на Мегдана, от тук недалече, за вода ще идеш, чешмата ще видиш. Тъй я обичаят. По вода да тръгне от сега до края. Зная, бабо, зная. И аз се завтекох с шарените стомни. Тичах да се върна. Та бърз и послушен баба да ме помни. Ала нали, има глава да си пати. Без да ме съгледа, колелото блъсна в мен, съседа страти. Той литна, горкият, нагоре с нозете. Ала и аз чупих стомните и двете. Но стисках им здраво дръжките в ръцете. Ни жив, нито мъртъв, при баба се върнах. С чупените дръжки отдалеч тя зърна. Ех, че като викна баба Цуцулана. А бре, Патилане. С това ли захвана? Жив не ще останеш, ако те подхвана. Но аз и разказах как белята стана. И лесно и мина. Кой, страти ли? Рече. Зная го аз него. Той 3 пъти вече как тая година и мене събаря. Не можа ли барем там да се пребие? Ох, стига му, бабо. Сега на чешмата раните си мие. Така му се пада. Вчера щял да смаже съседката Рада. Но той още днеска стомните ще купи. А ти тичай, с бялото менче иди на чешмата. С него и да паднеш, няма да се счупи. С бялото менче донесох водица. Всичко се заглади. И аз не опитах как лекичко милва на моята баба тежката ръчица. Чакай второ писмо, драги ми Смехурко. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен. Весел Патиланчо. Какво чудо стана. Драги ми Смехурко, седнах да ти пиша, та да се посмееш. То за смях е, зная, но аз си изпатих. Казано накратко, тупаха ме, братко. Ти нали познаваш баба Цуцулана, дето бях ти писал, колко е припряна. Тя за хубостчица душата си дава. 2 месеца става вечер, не пропуща да не се намаже с едно мазило, дето подмладява. Баба Цуцулана от това мазило по-млада не стана. Ала то докара моето патило. Една вечер късно баба Цуцулана уж беше заспала, а викна високо от своята стая. Слушай, Патилане, легнала съм вече. Дай ми от долапа малката кутийка с бялото мазило. Аз скочих и грабнах първата кутийка, що в долапа зърнах. Внесох я и питам. Свещ дали да паля? Хайде, вече лягай. Свещта пари струва. Баба ти си знае, и в тъмното може. Аз бързо излязох и никак не знаех, че вместо кутийка с бялото мазило, бил съм и занесъл пак таква с кутийка с боя за обуща. Легнах си спокойно. През стената слушах в съседната стая как баба Пъшка не заспива, с чудното мазило бръчките разтрива. На сутринта рано, както всяка заран, бързоръка дана кафе и занесе. Но още на прага чу се страшен трясък. Тича вънка Дана, вика, та се къса. Какво чудо стана? Кой дявол го стори? Баба Цуцулана станала мецана. Идете я вижте. Щом само я зърнах, под носа обърнах. Вик и олелия, махалата се смая. Котаракът скочи, кучето залая. Но разбрах аз скоро мечката каква е. Тя ме сграбчи здраво, с чехала заудря. Съседи се събраха, та ме отърваха. Тъй, драги Смехурко, баба Цуцулана на мецана стана. Ала и по мене здраво не остана. Но всичко минава. Всичко се забравя. На, сега ти пиша и смях ме задавя. Пращам ти картинки.
Аз сам ги рисувах. Но щом ги разгледаш, скъсай ги веднага, че не дай си, Боже баба да узнае, чехълът ти страшен пак ще заиграе. Хайде, толкова стига. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен. Весел Патиланчо. Свинчо се прослави. Драги ми Смехурко, пак писмо ти пиша. Ти да се посмееш, аз да се разтуша. Баба Цуцулана чуден свинчо има, дебел като нея. Аз и той сме двама приятели верни. Кога ме натупат, при него отивам, немо се оплаквам. Той ми грохти кротко и ме утешава. Преди 2 недели разбрах, че ще колят за Коледа свинчо. Домъчня ми много. Цяла нощ не мигнах. За свинчо все мислех. Как да му помогна? Как да го разтуша? Най-сетне намислих. Аз бях чувал често от съседа Крайо, че неволя тежка с вино се забравя. На сутринта, рано, грабнах от долапа едно шише вино и право при свинчо. Излях му го бързо в малкото корито и така му рекох. Неведнъж ти, свинчо, си ме утешавал. Сега мой ред иде. Лоши дни те чакат. Сръбни, утеши се. Навън излез после, та поразходи се. Мене, ако питаш, не се връщай вече. Забегни далече. Послушаме свинчо. Хубавичко сръбна. В коритото капка винце не остави. Но зато и пък толкова славно се прослави. Мирен в друго време, сега свинчо рипна, с тобора прескочи и хукна навънка. Де се взе насреща Чичо Тънкопредко. Свинчо го събори и той падна възнак с краката нагоре. Но свинчо не спря се. Де скача, не види. Баба Цуцулана насреща му иде. Той я блъсна силно и тя се търкулна. Но съседа Байо той най-много смая. Байо си вървеше. Позамислен беше. Отпред нещо скочи. Дорде Байо усети, свинчо му се мушна право под нозете. На гръб го задигна и хукна с него. Дълго свинчо тича. Много пакост стори. Съседи се сбраха, едвам го прибраха. Но след той настана за мене пердаха. Чичо Тънкопредко с дебела тояга като ме подхвана, като за налага. Видях аз без време попладне звездите. Та така, Смехурко. Свинчо се прослави, пък аз си изпатих. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен. Весел Патиланчо. Светкавица. Драги ми Смехурко, не вярвам да знаеш как от силен удар светкавица става. Та зато и ти пиша да ти поразправя. Не ща да се хваля. Но ти ме познаваш. Рисувач съм славен. Един ден си рекох, днеска ще рисувам баба Цуцулана. Но как тъй да стане, че като се гледа, да не се познае? Кроих, смятах, мислих. Най-подир намислих. На тънка хартия нарисувах с въглен една кокомявка. Но тъй я улучих, че щом я съгледа кучето за джавка. И реших да лепна моята кокомявка под стрехата наша, тагаргите с нея по двора да плаша. Никак не се бавих. Картинката страшна на стола поставих, лепилото грабнах и почнах да мажа. Цялата картина отзад аз нацапах. В той време вън викна баба Цуцулана. Де си, Патилане? И аз цял изтръпнах. Четката в джоб мушнах, лепилото грабнах, в долапа го пъхнах. Но моето плашило на стола остана. Влезе на тъкмена баба Цуцулана. Иди да ми купиш кутийка червило, извика тя строго и седна на стола. Аз се разтреперих. Белята готова. Моето плашило се залепи здраво, ороклята нова. Дано не го види. Запази ме, Боже. Хукнах за червило. Купих и се върнах. Баба Цуцулана бързо се приготви. На пътя излезе в премени богати. Па по гости тръгна, важно се заклати. Но смях гороломен насред пътя спря я. Мало и голямо викаше след нея. Баба Цуцулана пак за присмех стана. И тя се обърна, плашилото зърна, па назад се върна люто разлютена. Рисувача кой е, веднага се сети. Ти сега ще видиш, Патилан проклети. Викна тя, замахна и така ме плесна, че и с моята буза светкавица блесна. Добре, че избягах, та тя не повтори. Иначе Бог знае, що щеше да стори. Поутихна после баба Цуцулана и твой Патиланчо жив и здрав остана. Ала до днес, още, щом само съгледам тежката десница, мене ми се счува, че плесница пляска. И виждам как страшно светкавица бляска. Но аз пак съм весел, драги ми Смехурко. На цял свят разправям, засмях,
и за слава как от силен удар светкавица става. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен. Весел Патиланчо. Дебеланко. Драги ми смехурко, знаеш колко много моята господарка, баба Цуцулана, е към мене вече строга и припряна. А своето куче майчински милува, все с мляко го храни, по носа целува. А то едно куче, да го не погледнеш, късо и дебело, на своята стопанка красотата взело. Тя му вика Мими, а аз Дебеланко. Като всеки глезлю навред нос въвира. И веднъж случайно хапове за сила на стола намира. Без да му размисля, всичките излапва. От тая подсилка бабин Дебеланко страшно дебел стана. Стигна и задмина баба Цуцулана, легна Дебеланко, не може да мръдне. От пълнота вече едвам диша. Уплаши се много баба Цуцулана. Замаяна ходи, косата си скубе и току нарежда. Оле, какво стана? Бабиното Мими. Гледай, ще се пръсне. Как да му помогна? Божичко, кажи ми. И насъбра баба врачки и знахари. Нищо не помогна. Доктори повика, и млади, и стари, ала никой помощ на Мими не даде. Тогас аз се сетих, че лекарство зная. Втурнах се веднага у съседа Байо. Слушай, Чичо Байо. Бабин Дебеланко толкова с дебел стана, че от пълнотия, ще се пръсне. Пиявици, зная, от теб се намират. Дай ми ги с шишето, та наш Дебеланко от смърт да избавя. Добре си намислил, весел Патилане, каза Чичо Байо. От това лекарство добре ще му стане. И той ми подаде едно шише пълно с пиявици черни. Аз грабнах шишето. Припнах бързо вкъщи. Напълних веднага с вода легена и изтърсих в него моето лекарство. Замърдаха страшно черните гадини. Но аз се не стреснах. Хващах ги безстрашно с ръце из водата и лепях ги бързо по наш Дебеланко. Коремът, краката, гърбът и главата вредом почерняха. За няколко дена от моето лекарство бабин Дебеланко съвсем се оправи. Слабичък и тънък като мене стана. Зарадва се много баба Цуцулана, но, за проклетия, моето лекарство в легена забравих. Една сутрин рано баба Цуцулана взела да си мие в легена краката. И миг не минава, крясък гороломен къщата разтресе. Баба Цуцулана с пиявици жадни на двата си крака към мен се понесе. Сещаш се самичък какво ме дочака. Та така, смехурко. Аз добро направих, бабиния глезлю от смъртта избавих, а като отплата, баба ми наложи хубаво снагата. Но той ми не пречи пак да съм си весел. Поздрав най-сърдечен, твой приятел вечен. Весел Патиланчо.